Здравейте хора, на този фон от книги решихме да направим и образователно видео. И понеже нямаше за какво много друго да таковаме, решихме да снимаме за България. Страната, в която нашата любима страна всъщност. Така че нека да започнем с фактите. Номер 1 от фактите е: всички знаем, че лъвът е националното животно на България. Но как е станало такова? Всъщност няма много точни доказателства как всъщност се е случило това. Но някои историци твърдят, че това животно е било използвано като символ и като един вид свещено животно на прабългарите и те са ни го завещали, за да бъде наше и да символизира силата и всичко останало, което наистина притежава България. Нека продължаваме с втория факт, който ще каже моята любима приятелка Валерка. Здравейте, и аз дойдох. Така, как е възникнала българската носия? Българска традиционна носия нарича народното облекло на българина от възраждането към средата на 20 век, включително та чак до нашите дни. То отразява спецификата, традиционната култура и бита на българския народ. Ще ви кажа и кратко от историята. Според етнографите произходът му е главно балкански, като се откриват и следи от облекло на народите, с които българите са били в контакт – турци, гърци, албанци и власи. По своя характер носията е всекидневно работно облекло, което чрез художествена украса и така нататък. Нататък става вече доста бързо и трудно, така че спирам до тук. Чао! Здравейте, отново съм аз наред, за да ви пообразовам и да ви покажа, че България има с какво да се гордее. А именно, нека започнем с растителността. Еделвайс е растение, срещащо се единствено и само в нашата държава България. Точно за това е защитено и от закона, и от червената книга, и всеки скъсал него получават проблеми, защото изчезне ли това растение от нашите земи, няма го никъде другаде и остава в историята. Защо е в червената книга и какво е тя накратко? В червената книга се записват по-точно растения и животни, които са на изчезване и когато се запишат там, вече стават официално защитени от закона. Сега ще ви разкажа за още едно доста рядко нещо, срещащо се само в България, което обаче го няма в червената книга. А именно българската бактерия, съдържаща се само и единствено в нашето кисело мляко и никъде другаде. Да, може и не всички лекар в магазина да са с тази бактерия. Не си подлъгвайте. Но истинското мляко, което наистина си от наши крави, от наши бикове, от наши си животни, всъщност съдържа една бактерия, именно Lactobacillus bulgaricus, срещаща се, както казах, единствено в България. Така че гордейте се с нашата страна и носете името българин с гордост. А сега отново ред на Валерка. Хора, аз се върнах. Така, кирилицата се използва в български, беларуски, македонски и руски, и сръбски и украински език. Любопитно е обаче, че тя е официалната писменост и на някои неславянски езици, като например аулет, казашки, кирийски, киргизски, татарски и други. И давам ви и едно още любопитно нещо, бонус. В оригиналният вариант на кирилицата има 44 букви. За разлика от сегашната българска азбука,
с 30 букви. Това беше от мен, сега ще дойде Рони. Здравейте, хора! Отново съм аз наред, за да ви кажа, че първата българска книга, печатана, се казва Абагар. Да, Абагар. Извинете, ако има грешно ударение. Аз не съм добре с ударенията. Но да, тя е издадена в Рим и се състои от 5 листа. Малка е, но има 17 запазени копия в целия свят, като едно от тях се съхранява в Националната библиотека Свети Кирил и Методий. Така че имаме с какво да се хвалим. И въпреки, че е написана в Рим, тя е българска. На български и българин я е написал. Така че не се безпокойте. Чао! Извинете, забравих нещо. Тя излезе през 1651 и представлява молитвеник. Добре, извинете за неудобството. Аз чакам Валерка да се върне за последния факт от нашата класация. Здравейте, хора, аз ви излъгах, че Валерка ще дойде за последния факт, тя е тук. Нашето клипче свърши сега и ако искате да правим други такива класации, образователни видеа, пишете долу, лайквайте, за да ни покажете, че това е нещо, което ви кефи и ви харесва. Така че, до следващия път. Чао! Бай-бай! Бай-бай!